Година след своя бал с рокля дарена от непознат, Яна става част от кампанията за набиране на костюми и рокли за своите приятели, лишени от родителска грижа. Разказва, че емоциите от завършването й още са живи и мечтае такива да има всяко българско дете. Беше едно дълго разглеждане и пробване на рокли. Спирах се на много... Много се бях спряла на една червена рокля, но после отказах от нея, защото черното ми е любимия цвят и накрая спрях на две черни рокли. Това е наистина много важно нещо, да може да подариш някой друг тази усмивка. И нали, тази възможност да отида на бала си с учениците в някаква рокля, която те искат или търсят точно такава, защото не всеки може да си го позволи. Отделно има много от мои приятели, с които сме били в едно училище, в момента те самите почват да даряват също рокли и да търсят хора. Трескавата подготовка по корекцията на събраните дрехи вече е в разгара си. Бъдещите абитуриенти обличат балните рокли, а специалисти изчисляват всичко до милиметър, за да изглеждат като ушити специално за тях. Споделят, че го правят с особена тръпка и голямо желание. Всяка година почти по цял клас успяваме да обличем. Кампанията Обличи дете в нужда е целогодишна. Рокля, която е оставена при нас, тя се съхранява 2-3 години, докато наистина не стигне до дете, което има нужда и не я хареса вашата рокля. Освен рокли, туалети за момчетата, в всяко българско училище има дете, което също е в неравностойно положение, социално слаби. Последните няколко години обличаме и такива деца. Колкото повече се инвестира в това младите хора да бъдат мотивирани да завършат 12-ти клас с идеята, че влизайки в живота, тя ги очаква много, много предизвикателства, но те не са нерешими. Тогава можем ли да кажем, че бала, който е подсигурен с помощта на доста хора, всъщност е един голям празник, едно много позитивно начало на по-интересната част от живота за тях? Определено. Определено е така. И вълненията са много, много големи. И след това бих казал, че години наред те носят добрите спомени от това нещо. За бъдещите абитуриенти, освен дрехи, се търсят още аксесуари, гримьори и хора, които биха помогнали в организацията на самите тържества. Всеки дарител може да получи сертификат, както и снимка от празника на детето, на което е помогнал.